Може ти играй. Какво става 36 дена изкара там по работа. Работа. В смисъл, транспортира по-назад. Точно с това и правихме сграда, която се гласи за българско посолство. Сега дали Истанбул такава вече... Момчетата, които возих там и бях шофьор, гласиха сграда, която беше за българско посолство. Ти само си пиеш, напред? Да. Обикалаш света цели. Ами много, е така. Като ти взема всякъде 26 дена, гледай за водите, това че поставяш 26 Не гледам да се сливам с обстановката. По-лесно ме приемат. Добре, но те вършиш България, да се те мисли за бежанец, вие не. На границата трудно се минава. Трудно се минава. Попитахме 100 човека. Назовете зеленчук, който може да се готви с пилешко месо. Мисля разложена ориза, въпреки че не го да зеленчук. Мисля разложена ориза. Това е най-популярен отбор, който може да ще бъде даден. Аз ви предлагам, заедно с Марко, да си направите една мандичка, ориз с хамак. Що? Това е... Ние въпрос няма подобно ще възползвам си нещо. Понеже имам по-да идея. Разбира се, ще има какво да идете. Точно така. Дали има ориз на таблото или не? Ще разберем след рекламите по Нова телевизия. СБР настояваше съдът да принуди Apple да помогне за отключването на телефона с мотива, че притежателят на неговата съпруга се обиди в 14 души и данните от устройството са важни за разследването. Сега коментарите са, че това е победа за Apple, тъй като не се стигна до създаването на правен прецедент, по силата на който технологичните компании да са принудени да предават информация за свои клиенти на власт. Още новини, анализи и видеа на News.BNT.BG. Продължава проверката на ДАНС и държавното оръжейно предприятие Синтек. По неофициална информация, атентатите разследват договори между държавното предприятие и две частни фирми, от които Синтек е било ощетено с 57 милиона лева. Бившият вътрешен министър Румен Петков заяви, че от акцията на ДАНС няма да излезе нищо. Петков попита, има ли сигнал от ДАНС, правена ли е вече веднъж подобна проверка и ако се повтаря, тази проверка не е ли това спекулация. Шефът на Синтек Иван Босков потвърди, че част от информацията, иззета от ДАНС, вече е била предоставена на агентите и заяви, че няма никакви притеснения. Трябва на обществото, чрез тях на партньорите на българското въоръжение конфликт, да се каже, има ли сигнал? Ой, Имате такова сигнал? Тоест има сигнал и този сигнал и малко. На този автор трябва да се търси наказателна отговорност. Вследствие ако излезе, че няма нищо. Както аз очаквам, че появиха се спекулации и твърдения, че е ощетен Хинтекс. Определени действия на която няколко поредни ръководства. Първо трябва да видим за какво точно става дума и ощетен ли е Хинтекс. Трето, това също е спекулация. А на тези хора трябва да се търси наказателно отговорност. Това е пряко посегателство на българския национален интерес. Данните на Комисията за експортен контрол показват, че през 2014 година сме изнесли продукти, свързани с отбраната, за 403 милиона евро. Най-голям дял от износа ни е за страните от Близкия изток, Южна Азия и други европейски държави. Експортираме най-много боеприпаси, бомби, взривителни устройства, бронирани средства и стрелкови оръжия. Разширява се протестът на общо практикуващите лекари. Днес бяха работа медици от областите Ловеч, Перник, Пазарджик, Смолян и Сливен. На местата, където лекарите не приемат пациенти, са осигурени дежурни кабинети. Личните лекари са против законовите промени, които влизат в сила от 1 април и настояват да остане в сила стария рамков договор, докато не бъде подписан нов. В Ловешко 90 лични лекари се присъединиха към безсрочния протест. Те се обявиха против, цитирам, нормативния хаос в системата. Медиците заявиха, че не искат нито повече пари, нито оставки. За болните беше осигурен кабинет за неотложна помощ, но там само се извършваха прегледи и не се попълваха рецептурни книжки. Нямаше и дежурен педиатър. Сливен семейните лекари настояха за подобряване на условията на работа и намаляване на опашките пред кабинетите. Според тях промените, които се въвеждат без съгласието им,
имат обратния на желания ефект. Лекарите отново подчертаха, че не искат пари за заплати, а пари за подобряване на качеството на обслужване на пациентите на базата на правилно направени